I don't know if I'm watching on the jump. This is not. Жалко и кашон. На бето са Кени. Тай, нинджа. Мисля, не е сигурно. Па. Да, на бето. Тагет спотед. Брат, нета ми спира докато пара нинджа, разбираш ли си? Ара, за колиго, братан, моля те, умолявам те, за колиго, бе. Чек, чек, ти. Ара, братко! Е, това беше, не. Не може, че. Само смок ти става се. Laying down smoke. No fair. Throwing flashbang. I'm defused. Throwing flashbang. Ah, oh, never fear. There's no dirt, bro. That's not funny. Да. Oh my god. That's what I'm going to do. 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 That's what Е, нищо е, може да правим още една нинджа до края клипа. Две нинджи, бро, то ще... Ще ги монтажнеш? О, аз случай. Ще прати, я заеш си кача, чекай, че не съм качал. Има един на пето, може. Значи, лунга. Бре, значи... Още една нинджа, аре, още една нинджа за попълнението. А, те са на бето. А, бето са. Това ще бъде жалко, ако ми направя още една нинджа на бето. Един топ ми. Добре, този вратат как се скрив шибан. Падам го за 7 дена! Е, не! И не да кажеш силовен игра. Те сигурно Мастър Гардиан е вид поне тя. Те са върха на жалкарията. Те са най-жалките. Това е Team Explosive. То са самоубил. Те са самоубил, бро. Аз бих самоубил, не бе. Аз бих самоубил в стинския живот, човек. Те сигурно самоубили тия това. Сега с хубав него мяша и си пусна за някоя клипче на Софо Антонио. Жалко, бомбата им е тук, бро. Аз просто си метах смолка върху него, разбираш, но няма видео има стрелиш от това. Че ще направи? Нинджа да пусна бомба. Дропнатата бомба даже, бе, сега. Те не заслужават да са по този ранг, къде са вътре. Шорт, мак. Дова, дова. Той беше най... То ще го заколя, разбираш. То за малко да го заколя между... Е, не! Аз ще се заколя. А, да, не. Попе, кой ще кажеш, а, брат? Е, не, че... Ти са много крайни. Ара, бе, как ще такива ранкови ние заслужавате и Силбър. Distinguished Master Guardian. Фак, да, не им жалкаш. Дома е репорто, бе. Аде, то си. Вирки е репортно. Майко, че. Това са си ми тегля, брат. Аз занимавам да игра по-че тегля, сега ще го и титва. Значи, аз ще снимам. Цъкаме.